Това е един вентилатор на фирмата Танга. В момента съм му изкарал вентилаторчето, за да мога да ползвам само железната му решетка, която се затваря и отваря автоматично. Има едно малко патронче, което нагрява и отваря в рамките на около 40 секунди. Жалюзите се отварят. Идеята е да се използва за решетка за вентилация на къща, за принудителна вентилация, и вместо да се ползват скъпо струващи такива съоръжения, това върши същата работа. Когато е напълно затворена, тя също пропуска много малки количества въздух. Има ги на FIS 100 и на FIS 120. Цената е някъде към 50 лева. Но е като завършена конструкция. Директно може да се монтира в стаята. Ще ви покажа след малко и как отваря жалюзите. Ето сега е включено на 220 волта ток и виждате как се отварят жалюзите. Бавно, в продължение на около 30-40 секунди са отворени. Вече са напълно отворени. И лампичката свети. При изключване след 40 секунди ще се затворят автоматично.